вегетационните индекси в прецизното земеделие, какво представляват и как се използват. На въпроса отговори главен асистент доктор Силвия Василева от Аграрния университет в Пловдив по време на 8-та онлайн международна научна конференция «Земеделие и снабдяване с храни, пазари и политики», организирана от Института по аграрна економика. За да можем да говорим за прецизно земеделие, е важно да се разполага с голяма база данни. За нас е изключително важно да знаем във всеки един момент непрекъснато какво е състоянието на посевите, на растителните съобщества и на агроклиматичните условия. За да може в случай, че има някаква промяна в една агроекосистема, ние да можем да вземем информирано решение и да направим адекватен избор и реакция. От агротехнически характер и съответните приложения на препарати за растителна защита, което да доведе до оптималния контрол на посевите. Как, разбира се, събираме тази информация? Използваме различни сензори и датчици. Има доста, така да кажем, предизвикателства в потребата и приложението на различните датчици и сензори. Като едно от тях е, че подборът им трябва да детерминира покритие на големи площи, пълно покритие. От друга страна, те трябва да детерминират непрекъснато събиране и генериране на данни и също така те трябва да обославят биологична релевантност на тази информация. Предимно датчиците, които използваме, те могат да бъдат наземно, въздушно или космически базирани. Разбира се, всяка една от тези групи има своите плюсове и минуси. Преди всичко, когато говорим за наземно позиционирани датчици и сензори, ние визираме главно почвени такива, метеостанции, също така ръчно преносими или такива, които са позиционирани на земеделските машини. Плюсовете, които притежават тези сензори и датчици, че работят с висока разделителна способност, те са доста прецизни, като свалят данни в сантиметровата скала. А лимитиращия фактор при тях е, че за да могат да генерират тези бази данни, те трябва да бъдат на място на полето. За разлика от тях, космическите базирани датчици и сензори, които използваме в системата на... въобще използваме за да изградим една система на прецизно земеделие, те работят с доста по-ниска разделителна способност, т.е. те не са толкова прецизни, но за сметка на това има доста голям обхват, което преди всичко е от национално или регионално значение. Най-често използваните датчици в земеделието са въздушно позиционираните. Това са различните видове дронове. Всичко това е много хубаво. Благодарение на тези сензори и датчици създаваме наистина голяма база данни, но сама по себе си тя е твърде тромова и не винаги е разбираема. Тоест тя е трудна за интерпретация. Именно за да може да бъде лесно разбираема и да може да бъде пренасена в машините, които ще изпълняват определена операция, ние трябва да я направим по-лесно четяща. Грубо казано, на помощ идват вегетационните индекси. Какво представляват самите вегетационни индекси? Преди всичко това е математически израз на отразената светлина от посевите в някаква част от електромагнитния спектър. Тук за нас особено важно отражението по-специално в близки инфрачервен спектър, тъй като разликата между здравите растения, това, което излъчва здравите растения в посочения спектър и тези, които вече, при които инициира някакъв стрес, е много голяма и съществена. И на базата на тази разлика в излъчената светлина се изчисляват вегетационните индекси и по-конкретно този, който ние използваме най-често, това е така наречения NDVI или Normal Lines Difference Vegetation Index. Когато растение е увредено поради стрес, се наблюдава промяна в индекса. С помощта на това може да се установи какъв е стресовия фактор, който въздейства в част от полето. Благодарение на такива индекси може да се увеличат стойностите на активното вещество на азотните торове само в определени райони или да се намалят, ако това е нужно. Икономическото отражение е категорично.